Здравейте! Днес се открива София Документал в това пространство, където ние изграждаме поп-ъп кино, специално кино, което ще бъде за фестивала и само за него. Мотото ни е да прекрачим границата, do cross the line, с тази закачка с полицейската лента, която надявам се да прекрачим днес. Ето е тази лента, която я виждаме, която ще бъде прекрачена, предполагам. В София вече тече фестивал за документално кино. София Документал е под слогана do cross the line, или заглавия, които провокират зрителя и прекрачват всякакви граници. Да, това е всъщност нашата лента, която наподобява полицайска лента, само че тук не е Don't Cross the Line, ами е Do Cross the Line. Ние каним зрителите да преминат, през техните задръжки и въобще предразсъдъци и да гледат документално кино, което ще ги накара да мислят, ще ги заведе в светове, в които не са били досега. София Документал е от 7 до 14 септември. Имахме публика, която варираше от всякакви възрасти. Разбира се, ние много държим на младата ни публика и се надяваме, че София Документал ще се превърне в марка, която хората да разпознават за качествено кино и за преживяване, което не може да се сравни с нищо друго.